Здравейте, приятели на BoxTube. Аз съм Kiki от 26. Днес играем един мой свят. С мен е Сашо. Здрави. И сега пристъпим. Имам си... What the fuck? Съжаление, имам броня. Колко много диаманти? Мечовете ми. Не, почва да ми измъди меч. Аре бе! Да видим колко диаманти са. Това за първи път ми се случва. Бях тук-що в къщата. Сега ще ви разведа. Вижте колко много диаманти. Имам форчън на кирката. Това е най-рядкото нещо. What the fuck, колко много диаманти. Ти за първи път ми се случва. Въобще почти стак диаманти. Хай да отидем в къщата. Може да видите, мислите, че съм читвала, защото съм толкова с голяма левел. Питайте, Сашо ходих да бия дракона. Да, влезе сам да си направи меча, отиде да го би и всичко. И го уби. Да, едва. Един удар, колко много кръв ти сваля сам. Казваш броната и се завърна кръвта. Значи яди го тепа, тъй че те не може да уби. Отиди да вземеш лапите с лазури. Не искам. Я искам да видя колко са. Може по него да има диаманти. Зато и ги завича. Имам силка точка, примерно докато съм на кирката. Ако този бич... виж год! Да. Ако бич тя гледа това клипче, мога да ви кажа, че той не е с премиум акаунт. Много хора ще ми пише, че съм читвал. Но не съм. Та ние най-много вече. Да, истинското име на този... Атак. Да, бич тя, мога да ви кажа, че не е с премиум акаунт. Само лъжиш всички да му викат прото. Да. Прото на годината бил. Тук си ям шкерчо. Може, цвети за мирисен. Той пък. Тук бренч майнинг. Кирката ми даже не се изхъби много. Пак ще направиш. Тук намерях диаманти. Лео. Тук където и дърта съм го закрил, защото имаше диаманти. Ето, вече имам стаки 27 диаманта. Ти си в къщата. Той е намерил колко стакови блокови. Ти е направил сам. Да. След като убих дракона, не знам как, някакъв бък или нещо, ми се паднаха диамантени блокови, всъщност не, такова блокови... Ще ги видите и сега, като отидем в къщата. Да, тук ще направим къщата. Така. Айрон меча ми, аз имам и друг, просто този... Как сега ще намери къщата? Мини на геймът едно. Най-добре мини... В този сървър, този сървър. Той иска да минам на геймът. Не съм читър, просто... Къщата е много надалеч. Не е много надалеч и сега ще ви разведа малко. Добре, като отида там, ще пусна пак видеото. Дами и господа, стигнах. В този бобинг си го махна. На гейма от 0, като бяхме едва, намерих... Как ви ползва? Нали кика? Искам да кажа. Какво кажеш? Тотално зъби. Тотално. Така. Back to game. Да, напред. Те виждат ли къщата? Да. Тук си имам за другото островче път. Тук дървото. Коня ми. Така, не го отваряй. Стига с този слаг, бе. Така. Ще махна тези слабъци. Така малко по-добре.
Иван Ангелов, имаш ли го? Не. Това е малката ми градинка. Ей, там е по... Иван Ангелов пише, че е на линия. Добре. Сега по... Значи, тук система. Тук дърво. Само го намирал. Всичкото много... този свят го има около 3 месеца. И просто много играе. И така. Мисля, напишете в коментарите, ако мислите, че съм чит. Питайте двамата, това е сървър. Той сам ги е намирал, с него съм бил, сами сме ги намирали. Наистина играем 3 месеца. Това не ми е чанта, просто... Мисля, не самия ми... Да, влезна един рандом пич. И това мисля да е крипа. Кира, Кикио беше сар да се направи наш сървър. Не си имаме то с кафе. Да, нашия. Един друг. Добре. Това мисля да е клипа. Ема на тези глупости. И чао, потребители на YouTube и пост там, дето гледах клипчето. Аз бях 1006 и чао!